здравейте! Аз съм Стефка Григорова-Кордова и в тон с темата на тази вечершния ни концерт ще ви прочета моето стихотворение «Усмивки». Като усмихнати капки роза, очите ти с толкова обич блестят. Согряна от пролетно слънце коса, ти просто приличаш на люляков цвят. Протегнала малки покорни ръце, уверено ходиш по стария път. А аз с разтоптяно от радост сърце те гледам как нежно посрещаш деня. Минавам край теб моя светла мечта, щастливи и слънчеви сякаш летят. В миг трепват усмивките ни в една и с нея по-радостен става светът.